Da, documente. Не се плаши, бе, врзан су. Ей, шо си ти, духови, тая излези малко от тега мяко. Излези малко. Идой. Давам документите. Да, давам документите. Ай, друже, да те видам я тебе, кой си ти сел, да? Шо се лутиш, бе, ти, малко да се нашалиме, шо е? Не се лютам я, ич, не се лютам, бе.